Здравейте, аз съм Shadow Hexy, както виждате, днес играем Minecraft Build Battle. И да видим каква ще бъде нещата тема. Панда, Summer, Wizard или Mirror. Оу, ми, нека бъде панда. Е, не, искам да бъде панда. Така. Нищо, че не знам как се прави панда. Сега ще се опитам да направя. Така. Ще бъде интересно. Ще ми трябва май само бяло и черно. Така. Има черни пукави кръчета. Нали? Ето така. А, така ми се спиче. Просто да изтира. Чакайте, че те са по-дебели. Мисля, че на тумбака имаше черно. Така, 3D тумбак. Дебелак. Мисля, че и на гърпа имаше черно или се лъжа. Не знам. То на много места има черно пандата, ама проблемът е, че скоро не съм виждал панди. Така. Има пухкава опашка. Като крак е, ама нищо. Трябва да ни направим ръчичките. Те бели ли са? Така ще я направим. Знам, че няма да стане най-хубавата панда, за първи път правя. Поне като си спомням, не съм правил панди. Че главата й беше бяла, с черно по нея. Проблемът е, че не знам колко черно има. Добре ден, няма значение, ще се справим. Сега, ако направя някаква мутирала от Чернобил, пак се брои. Какво да направя? Ще направим голяма глава. Че да може да събера всичките глупости. Това обаче мисля, че е излишно. Ето така. Все, което пикъпваме. Черно. Прави ми очите. Бум, бум. Това е муслето май. Не знам. Оф. Направих толкова извъртено създание, че... Чакайте са. Без това. Само дето това не трябваше да е там. Трябваше да е тук. Ето така. Добре, ами... Имаме
Панда нинджа. По-скоро това ми прилича на пингвин. Това ми прилича на пингвин. Не знам. Ами... Какво да направя? Сега ще видя останалите какво са направили и ще си взема пулка. Да видим. Еба си сладката пандичка, това беше направил. Вау. Много no for that. Често казвам, не са много хора останали, яма е трудна пандата. Please, legendary. А! Това беше с 50 очи. Фейл. Аз до сега не съм гласувал за никой, няма и да гласувам. Поне сега. Това нещо не. Това ще спечели, помнете ми думите. Ще му дам епик. Дап, това е епик. С големите ръки, брат. Най-здравата панда, която съм виждал. Само бяло на корема ли има? Абе не знах, че са черни пандите, толкова. Мислях, че са малко по-белички. Не знам. Трябва да започва да гледам телевизия, не съм гледал от години. Не, тя пък... Да. Тая става, но... Не. Луна трябва да спечели. Това е легендари! What the fuck? Ай, стига, аз дадох окей, не е легендари. Тая малко има проблеми с едното око. Нещо. Да. Това е панда. Е, това вече ако не е легендари, не знам, онова там не беше легендари 100%. Но и това много ме кефи. Все пак съм пето място! О, да! Не съм на последно. Моята мутирала пандичка, къде е? Къде си пандичке? Къде си? А, ето я. Мале, отгоре изглежда като... Наистина излязва от Чернобил. Еми, супер! Поне... Ето ми, аз съм доволен. Мислях, че ще се справя много по-зле. Не съм правил панда до сега. Поне не си спомням да съм правил. Пък и да съм... Виждате, нищо не направих много. Но, важното ти беше забавно. Този клип ще приключи тук. Надявам се да ви харесал. Ако е така, ма да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всички ми социални мрежи, може да намерите до официалното и бъде, че гляхте. Бай-бай!